Браво! Айде всичките. Слагай ги там. Чакай, знаеш ли какво? Трябва, чакай. Така. Давай следващото. Браво! Внимателно. Още малко. Опа! Какво стана? Така. Я си седни там. Ето, аз ще ги подам. Къде отидаха? Браво на момичето! Ела при мен. Дръж се. Опа, качи. Айде, качи още една. Леко. Хвани се. Айде. Стели. Ехо. Айде още една. Браво. Айде последната. Стели. Ап. Браво. Айде. Идвай, Стели. Ти като мене ходиш назад. Браво. Страшна си. Айде, спри. Така. Браво. Знаеш колко малко деца могат да ходят назад? Трус, конче, вихрогонче. Айде, пей. Друз, конче. Пей му на конче. Ще му пеем ли? Айде, пускай се. Може ли? Не знам сама дали може. С ваша помощ. Моя помощ да може. Браво! Кой се пусна по празалката? Хубаво ли е? Хубаво ли е? Айде пак. Опа! Браво! Ти обикновено сама виждаш напред. Айде, скок! Браво! Къде са топки? Къде са топки? Какво са това? Стели? Какво са това? Топки ли са? Ела! Виж. Какво правят топките? Кой рита топки? Айде, хвърляй топки. Хвърляй. Хайде, хвърляй ми да ми топки. Ехо! Къде си ти? Къде е момичето? Я една хубава усмивка. Стели. Браво! Стели. Я ми дай на мен една топка. Дай ми топка. Хоп! Браво! Хоп! И с другата ръка можеш, Хоп! Кой звъни? Я ти да звъннеш. Йоанка, ще иди топката, мама. Йони! Я да звъннеш ти. Топката, мама. Откъде се звъни? От тук ли? Я ти звъни. Я натисни ти копчета. Хайде, Стели. Айде, виж кое е това. Йоанка. Айде, ще звъннеш ли? Ела, какво не може? Ще звъннеш?
Я да видим. Проблемечето трябва да се държи. Айде, стиля ще държа. Айде, дърпай. Браво! Айде сега нагоре. Нагоре. Хвана ли го? Айде нагоре. Айде, че трудно става това. Как играе Лонка? Да, трябва да го кача малко. Айде, маличка. Айде сега. Нагоре. Айде. Нагоре. Дигай го нагоре. Закопчай якито. Нагоре, маличка. Я го хвани. Така. Нагоре. Нагоре. Да? Трудна работа. Това е повече ли ти харесва? Добре. Браво! Браво. Браво, бе, дето! Браво! Хайде още малко. Браво! Браво, браво! Ела при мен. Айде да тичаш. Ела, бързо, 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 бързо. Айде. Къде ще ходи момичето? Да папа? Къде ли? Кажи да ям. Къде ще ходиш? Къде ще ходиш? Я помахай тук на камерата. Къде ще ходиш ти? Да папкаш?